философията и тогава се сетих, че на никой до сега не съм казал на кого тази философия върши работа. Трябваше да го обясня много накратко и така в главата ми се роди следното нещо. Значи това е обществото, цялото общество, независимо дали е в България или къде ще да е по света, може би само в племената из някои далечни държави, които поначало се живеят хармонично, това нещо не съществува. Но това е обществото. Грубо разделяме обществото на две. Едната част са духовните хора, или може да кажем те, които са по-духовно настроени, обръщат повече внимание на духовното развитие, и другата част това са материалните хора, които повече ги вълнува материята. Какви са материалните хора? Грубо пак ги разделяме на две. Едната част са те наречените користни хора, които мислят само да имат повече, да живеят подчинени на алчност, на интриги, на какви ли не неща, само и само да трупат колкото се може повече. За тях духовното развитие е нещо ексцентрично. Те го свързват единствено с ходенето на културни мероприятия, на някакви прояви в светския живот и с нищо друго. Ходят на курсове по йога, медитират, но вътре в себе се не извършват абсолютно никаква промяна. Това са те наречените користни хора, така съм ги записал. Другата част от материалните хора, това са тия, които са материални по принуда. Хора, които живеят в един труден живот, цял ден от сутрин до вечера работят, да се покриват разходите, да могат да оцелеят. Това са хората, които по принуда са ангажирани изцяло с материалното. Защото не може една шивачка, където от сутрин до вечер шие кички по 2 стотинки, да си прави сметка утре да отиде да си плати тока и да купи мляко на детето си, да мисли за материални неща. Може да и се иска, за духовни неща, извинявайте. Може да иска, обаче като се върне в тях, дори и книга не може да чете, защото ляга и заспива. Духовните хора, те, които са насочени към духовната сфера, също са две части. Грубо разделени са две части. Едната са тия, които са се затворили в собствен свят. Те са се изградили едни стенички около себе си, нищо друго не ги интересува, искат да се развиват духовно и само с това се занимават. В същото време, другата част от тия, които са духовно насочени, това са тъй наречените реалисти. Те много добре знаят, че целият наш свят е материален, живеят в материален свят и в същото време искат да се развиват духовно и го правят. За кого е философията хармоничен прагматизъм? Значи най-лесно в нея се влиза, ако сте от тия реалистите, които знаете, че света, в който живеете, е материален и в същото време искате да се развивате духовно. Тази част, които са затворени в себе си духовни хора, имат един недостатък, нещо, което много им пречи да се развиват духовно, това е, че те са полезни само на себе си. А пък човек, който е полезен само на себе си, в духовното развитие е до някъде, може би до тук, това е целият път нагоре. Човек трябва, получавайки знания, трябва да ги дава на другите, трябва да прави целият живот по-добър. Тази част, които са материални по принуда, също могат да влязат в реалността, в хармоничния прагматизъм, усвоявайки някои техники от това, което практикуваме ние, пречупвайки малко своя мироглед, те могат да излязат от това състояние и да започнат един доста по-добър живот. Тази част, която са крайно корисните, от тях едва ли някой би се занимавал с това, което ние правим. Всъщност, тази част от обществото, която е записана тук като корисни,
в момента и в българското общество е разделена на всевъзможни групички, клубове, и те самички са се определили като някакви тайни общества. Тази част живее, грубо казано, на гърба на останалите. На тези, на тези и на тези. Една много малка част от тях се занимават с някакъв частен бизнес, който зависи само от тях, а всичкото останалото са като развиват целия си бизнес въз основа на контакти си в тези другите тайните общества, тъй наречените, защото ние почти всички ги знаем кои са, и връзките им с държавния апарат, било в България, било в другите тъй наречени развити държави. Ако развием нататък тая тема, може да стигнем до много изводи, кое защо съществува. Значи, първите, вторите и третите произвеждат нещо, оттам се пълни държавния бюджет. Държавният бюджет издържа тази част. В същото време, ако да се замислим за едно младо момче или момиче, сега завършва примерно висше образование, къде ще отиде? Въобще младият човек, излизайки сега на улицата, къде отива? Той не може да намери никаква работа, не може да започне собствен бизнес, защото трябва да мине през тия тук. Само че те са толкова много, че вече няма място за никого. Те помежду си не могат да поделят баницата. И нищо друго не остава на младите хора, освен да променят цялата тази ситуация, да използват интелекта си, своите знания, и ако те се включат към тези хора, които знаят, че живеят в реално време, в едно материално битие, се захванат с някакво свое духовно развитие, те биха придобили умения, с които да променят целият този свят.